Пламен Ерб, 8 април 1973 година. Днес в Можен почина Пикасо, съобщиха веста по радиото в следобедните часове, прекъсвайки редовната емисия Класическа музика. Свиреха някакъв концерт за пиано, стоях до печката, в ръцете си държах чайник и точно налива гореща вода в чашата. Години наред си представях този момент, прецизно, сякаш пиша филмов сценарий. Ще включа радиото и сериозен мъжки глас ще оповести неговата смърт. Или навръщане от сутрешната молитва в местната църква купувам ежедневниците и на първата страница виждам негова снимка. Ръцете ми се разтреперват и вестниците падат на мръсния тротуар. Или звъни телефонът и познат глас от другата страна, може би през сълзи казва: Дора, свършено е. Чувствам, че звеста за неговата смърт умира и частица от мен. Представях си своята реакция и мога да кажа, че почти я бях репетирала. Дъхът ми ще спре, ще потърся опора, ще изкрещя «Не, не!» и ще клюмна безпомощно на стола. Разбира се, драматизирах това събитие, но как другояче бих могла да си представя своята реакция, при веста, че Пикасо си е отишъл, освен като драматична. Точно какъвто беше животът ми с него. Но нищо такова не се случи. И слушах веста, произнесена с обикновен глас и обичайните фрази, които се изговарят, когато си отиде някоя важна личност. Днес, на 91 години, почина великанът на изобразителното изкуство на 20 век, Пабло Пикасо. Стисках горещата чаша с ароматен чай и сякаш ръцете ми изведнъж се бяха заледили и трябва да ги стопля. После внимателно оставих чашата на перваза на прозореца. По дяволите, помислих сърдито, можеха да измислят някакъв по-хубав текст, това е толкова банално. Измамното априлско слънце бе призовало първите зелени листенца на дървото в двора. Отпих глътка чай. Имаше точно такъв вкус, какъвто го обичах. Когато му предлагах чай, Пикасо казваше, че пие чай само когато е болен. Споменът за това изви в лека усмивка устните ми. Стана ми някак чудно. Пикасо е мъртъв, слънцето грее. Аз и пия чая, както всеки ден по това време. Смъртта е банална, дори и неговата. С този отказ от послеслова към един роман завърши предаването ни миналия път. Преди да назова името на книгата, няколко думи от автора. Известната френска представителка на сюрреализма, художничка и фотограф Дора Маар, или Хенриета Теодора Маркович, както гласи истинското ѝ име, умира през 1997 година в Париж на 90 годишна възраст. Между многобройните листове хартия, документи и бележници на френски език в дома ѝ на улица Савоя бе намерен черен бележник с записки на хърватски. Бележките са писани на ръка с виолетово мастило и хубав ръкопис. Независимо от това, че става дума за фрагментарен и вероятно незавършен текст, той представлява драгоценен поглед към личностите на Дора Маар и Пабло Пикасо и несъмнено заслужава да бъде публикуван. Представяме го след съответната редакторска и коректорска намеса. Започва нощния блок на програма Хоризонт на Българското национално радио. Във времето до 2 представяме Дора и Минотавъра, Моят живот с Пикасо, от хърватската писателка Славенка Драколич. На предаването гостува преводачът Ася Тихинова Йованович. Предишната ни среща с нея бе преди близо 6 години, когато в неин превод бяха излезли монашеските притчи на Иво Андрич. Освен тази, нашата гостенка е провела още около 50 книги, пиеси, филми и телевизионни сериали. Превежда от сръбски, хърватски и босненски език, както и от български на същите тези езици. Освен Иво Андрич, нека споменем още Бранислав Нушич, Милорад Павич, Момо Капор и още много всесветовно известни имена. До разпадането на бивша Югославия, Ася Тихинова Йованович в продължение на четвърт век е работила като преводач и журналист в българската секция на Радио Югославия в Белград, същевременно е била и водещ на емисията на Радиотелевизия Белград. В това издание на предаването също «Златни минути» за професора по средновековна история, византолога професор Петър Мутафчиев. И ще разкажем за един площад в Берлин, на който днес има паметник, наречен потъналата библиотека. Представете си едно дебело квадратно стъкло, под него се вижда бяла стая, а от бялата стая с празни книжни лавици строи призрачна светлина.
Привет от екипа, звукорежисьор е Слав Бистрев, Роси Кавълджиева е музикален редактор, аз съм Кармен Манукян. I'm seeing songs no poet has ever painted. Voices call out to me straight to my heart. So strange, yet we're so well acquainted. I let the music speak with no restraints. I let my feelings take over, carry my soul away into the world where beauty meets the darkness of the day, where my mind is like an open window, where the high and healing winds blow. From my shallow sleep the sounds awake me, I let them take me. Let it be a joke, let it be a smile, let it be a farce if it makes me laugh for a little while. Let it be a tear, let it be a sigh, from a heart speaking to a heart, let it be a cry. Some streets are emptiness, dry leaves of autumn rustling down an old alley, and in the dead night I find myself speak, leading me gently, urging me like a lover, leading me all the way into a place where beauty will defeat the darkest day, where I'm one with every grand. Seduce me, I let them use me. Let it be a joke, let it be a smile, let it be a farce if it makes me laugh for a little while. Let it be a tear, let it be a sigh, coming from a heart speaking to a heart, let it be a cry. Et d'eau
dans un coquillage la voilure d'un bateau qui se balançait sur le bord du soleil, emportant qui sait nos illusions nées de la veille. J'ai trop souvent fait naufrage pour n'avoir pas su dire alors qu'il le fallait avec des mots nouveaux la mer que je t'offrais pour tes voyages. Je connais des vagues qui roulent doucement en tissant des algues, les nuages poussent le vent qui joue la couleur et qui peint la musique en orchestrant les fleurs d'un casino aquatique. Je te donne l'océan pour que tu te souviennes des courses dans le vent que nous faisions ensemble, espérant que l'amour serait au large. Une histoire de plage mêlée de sable et d'eau, dans un coquillage, la voilure d'un bateau qui se balançait sur le bord du soleil. Вие слушате Нощен хоризонт. А докато слушахме Брижит Бардо с тази песен от 64-та, аз мислех, че е 54-та, но ви 64-та, няма как да не си спомня за нещо, което тези дни прочетох в книгата Дора и Минотавъра. То е случка от 37-ма година, ако не греша, и пише така: има една снимка, направена на плажа в самото начало на нашата връзка. Това е любимата ми фотография. На нея и двамата стоим до кръста в морето и сме някак по-различни, отколкото на останалите снимки. Изглеждаме щастливи. Не бих казала, че се усмихвам, но на лицето ми сякаш играе необичайна за мен усмивка. Изглеждам много по-млада, снимана съм вероятно неочаквано, без маска и без грим. Лицето ми е открито, косата мокра и слепнала. Изобщо не приличам на таинствената високомерна жена с каменно лице, която винаги позира. Излъчвам спокойствие и доволство. Облечена съм в смешен бански от две части, който ми стои лошо, и с колие, което обичам да нося. Той е малко изненадан, но спокоен. На тази снимка, вероятно заради израза на лицето му и леко разтегнатите устни, които подчертават дълбоките бръчки, Пикасо изглежда хубаво, някак мъжествено и сериозно. Не се докосваме. Обичам тази снимка. Тя загатва, че вече сме се докоснали, че само миг преди това сме били в морето и сме правили любов. Добре, дошли в студиото. Аз е Тихинова Йованович, преводач на Дора и Минотавъра от Славенка Драколич. Добре заварила. Дора и Минотавъра и подзаглавието «Моят живот с Пикасо» роман. Как всъщност ви намери тази книга? Или вие я намерихте? Ами, сякаш аз се намерих. Славенка Драколич е една от много интересните авторки в бивша Югославия и сега в Хърватия, макар че живота им минава някак по линията на Хърватия, Стокхолм, Австрия. Иначе няколко думи за нея, ако искате. Тя е много интересна личност. От 16 годишност, така с доста бунтовен характер, поема един малко бурен живот, хипик, малко пътувания на аутостоп, след което обаче има много тежко заболяване на бъбриците, две трансплантации, и в резултат на това някои от книгите и някак са посветени на болката като болка. И след това пише Фрида или за болката. Една много интересна книга за Фрида Кало, която всъщност говори за нея през болката. Тя е някак многопластова. Фрида, която говори за себе си, автора, който говори за картините ѝ, и някакво трето лице, което коментира нещата. Интересна книга. След това се появява книгата за Пикасо. След това идва трета книга. Милева Айнщайн, за съпругата на Айнщайн, която иначе е сръбкиня, или Теория на тъгата. Славенка Драколич казва, че тя всъщност
не би го нарекла афинитет, но има разбиране за жените, които страдат, на които тъгата и болката не е чужда, и за това просто на тях посвещава тази книга. А иначе, когато видях книгата в Белград, първо Фрида Кало, аз си имам преведена, за себе си я превеждах. Беше ми един момент, имах свободен и удоволствие. След като видях, че излязла и тази книга, купих я. Известно време стоя при мен. Тя тази Дора Минотава, 2015 година ли е излязла, виждам тук. Да. Да. Точно така. 2015-та, тук излезе миналата 2017-та година. 2017-та края. Да. Всъщност края беше представенето. Да. Беше ми интересна, след като я прочетох, много неща. И тя също е много пластова. Има един период сюрреалистите, който ние с известен респект, с интерес гледаме. И самата съдба на Дора Мар. Опитах се да прочета някакви интервюта на Славенка Драколич и видях, че нали, в предговора тя казва: аз на една аукцион продаде на книгата, автора, тази книгата Последните спомени на Дора Мар. След това човекът, който е купил, е починал и тя е преминала в наследство на човек, който живее в Хърватия. Това не е художествена измислица, има действително такъв с черни корици тефтер. Славенка Драколич, това ми беше интересно. И зато някак търсих това в интервютата. Тя някак хем казва, че това е може би фикция, хем в друго интервю казва, че това е един тефтер, който черен тефтер, който е съществувал. Така че и това остава малко неясно. По-настоящем той се намира в Риека и е собственост на човек, който добре познава не само творчеството на Маар, но и самата нея. Новият собственик прие контакта с автора на тази книга при условие неговото име, както и това на предишния собственик да не се споменават пред обществеността. Да. Но тя остава в интервютата си, ви остава вие да решите как ще приемете. Вероятно, читателя да реши как ще приеме, дали това е художествена измислица с, разбира се, реални факти, защото Дора Мар е съществувала, или действително е написана, както има под черта бележки, които подсказват, че книгата вероятно такъв тефтер, такъв бележник е съществувал. Както, например, от послеслова, тук отбелязано в бележка под линия, че това е, може би, единственото, което е точно датирано. Да. Не знам. Аз не допускам вероятността такъв бележник да не съществува. И затова един от въпросите, които мислех да ви задам, беше според вас. Първо щях да ви питам, вие лично познавате ли се с Славенка Драколич? Дали сте говорили с нея за книгата? Какво тя ви е казала? И другото, което щях да питам е, кое според вас е, доколкото я познавате като автор, онази спойка, която тя е привнесла от себе си, за да станат от различните фрагментарните... Славенка Драколич по времето на бивша Югославия беше известна много като публицист и тя е една между първите жени феминистки в Югославия. Някъде към 90-те години някак отшумя това, започна войната и тя заедно с Добравка Угрешич, която е също така известна хърватска авторка, нейната майка е българка и е превеждана доста в България и то много добре от мои колеги. Те биват просто изгонени от Хърватия и наречени вещици заради някакво тяхно отношение, не много явно изявено, но против национализма. Защо към Дора Мар? Аз предполагам, че това чувство за независимост, може би този начин, по който Дора Мар е стигнала до своята реализация като голям човек на изкуството на времето, до някъде е близко и на Славенка Драколич. Мисля, че допирните точки, и вероятно не случайно тя прави тази трилогия за тези три големи в известен смисъл жени. А иначе аз не съм имала
контакт с нея. Само един доста симпатичен около. Тя не знаеше, че книгата е излязла. Издателството, хърватското, не беше осведомило. И аз една нощ получих един много странен мейл. Какво правиш? До кога ще чакам това? От кого? От този мейл? Нейната асистентка. Обаче тя погрешно го изпратила на моя мейл, който българското издателство и го беше. И така разменихме няколко симпатични мейлове. Това е мия контакт с нея. Виждам, че книгата е издадена с финансовата подкрепа на Министерството на културата на Република Хърватия. Хърватия, да. Една част от подкрепата за издаването на книгата и Министерството на културата. Аз и Тихинова Йованович гостува на Нощен хоризонт, за да представим книгата Дора и Минотавъра. Книга за живота, за любовта между тях двамата, Дора Маар и Пабло Пикасо. И докато Слав Бистрев ни намери ето това танго от Пиацола, Обливион се казва, в изпълнение на Веско Пантелеев Ешкенази и Людмил Ангелов. Росика Вълджиева ни го е оставила в музикалния сценарий. В тангото жената трябва да излъчва гордост и покорство, да е предизвикателна и недостижима. Мъжът задължително прави кабесео, лек, едва забележим поклон към своята избранница, гледайки я право в очите. След това започва драматичният танц на покоряване и отдаване, като че ли цялата им връзка е било това. Точно. Thank you.
Нощен хоризонт. На Нощен хоризонт гостува госпожа Асия Тихинова-Йованович. Тя е преводач на книгата Дора и Минотавъра от Славенка Драколич. Дора и Минотавъра за Дора Маар, по рождение Теодора Маркович. Хенриета. Теодора Маркович. А Хенриета? Не, Теодора Маркович. Да, тук е писано, да, но Теодора в официални документи е Теодора Маркович. А, не, че има две имена, малки. Да. Да, да. Това дали не е онзи официален документ, който баща и връщайки се от Буенос Айрес в Париж по време на, да, на Втората световна война. Ми осигурява известно спасение и облегчава. Предотвратява някакви неприятности, които би могла да бъде. Вероятно, това са неща, които може би граничат абсолютно с истината и са доказателство, че този бележник може би автентичен. Изкуството е лъжа, която помага да разберем истината. Е тези думи на Пикасо като мото на цялата книга. Вие как ги тълкувате? Как ги приемате за себе си? За коя истина и каква истина? За коя истина? От устата на Пикасо странно звучи това, защото до коя истина е стигал той? Ако реша да бъда малко некоректна към Пикасо, бих казала, че това е просто една негова изява, защото той е склонен бил към такива изяви и към търсене на публичност. А някъде в книгата, то беше, може би, някъде към края, Дора Маар казва, или хайде героинята на книгата, че тъкмо Пикасо и е помогнал да доближил я до Господа, до Бога, до вярата, до истинската вяра. Може би става дума за тази истина. Това е нейна истина. Там нейният психолог Жак Лакан казва в един разговор, ако не беше религията, другата опция беше лудостта, в която щеше да попадне. И може би тя е стигнала до тази своя истина. Но тя е нейна. Тази книга по някакъв начин промени ли представите ви за Пикасо? Не знам. Аз преди малко мисля ви казах, че така си мислих, Пикасо е гений, обсебен от себе си човек, но същевременно Минотавър, който също е нещастен. Тук има един меничък цитат, ако мога да го прочета. Говори тя за Минотавър и за съдбата на Минотавър, но казва, виновен ли е Минотавър за канибалската си същност? И Пикасо, като затворение в лабиринта бик, е пленник на своята творческа природа. Бои се от смъртта, жадува безсмъртие и затова приема присъдата на живота в лабиринт при условие, че може да рисува. И живее от другите, хранейки се с енергията на човешките същества, които в неговия случай се жертват доброволно. На тях все пак им е по-лесно. Те не съзнават, че са жертви. В известен смисъл ми се струва и през книгата, че Пикасо е жертва на себе си и на своята гениалност до някъде. Тя не мога да си спомня в кой момент говори за това, че някаква тъга е минала през очите му. Нещо, което случайно е забелязала, което значи, че той го е носил. Може би. Така че неприятен на моменти става. Отблъскаш, но не го упреквам. Някакво свое вътрешно оправдание имам към него. Не мога да го формулирам. Една книга, която е събрана между кориците върху колко? 230 страници и всичко е текст, но
Неминуемо човек, докато чете, става, изважда каталози, проверява в интернет. Има много фотографии, тук има много картини. Тук е много образна книга. Между другото, преводът е така направен, че все едно на български е била писана книгата. Благодаря, и ви благодаря, благодаря за това. Благодаря. Да, Дора и Минотавър от Славенка Дракулич в превод на Ася Тихинова Йованович, наша гостенка. Може би преди да разгърнем и да разкажем за някои от случките, описани тук. Тази снимка, всъщност това е част от снимка на корицата. Това е снимката, за която вие прочетохте текста. На снимката, на която не, онази е друга. Онази е, двамата са до колене, да, до тук, да, в морето. Да, а тази но тук, снимка също... Да, на снимката, на която двамата седим на стълбите на терасата на семейство Кютоли в Антиб, разкрива всичко. Пикасо е леко намръщен, само минута преди това се бяхме скарали. Фокусирал се е в фотоапарата, отдаден на мига като някой, който изобщо не се интересува от това, което става около него. Беше способен за миг да изключи света около себе си или пък сам да се изключи от него. Тук са също Ман Рей, който и позира, и снима. Приятелката му Ади безгрижно си бъбри с Мари, чийто мъж се стреми да остане сериозен, но се усмихва под мустак, защото е лято. Приятелите му са на гости, чака ги обяд, плаш, забавления. Сред тях аз сякаш съм чужденец. Седя замислена, подпрява с ръце глава, привидно скучая, краката ми са стиснати. Облечена съм като гимназистка, внимателен наблюдател. Какъвто съм аз сега, би прозрял не само стаен гняв, но и някаква тъга. Сега виждам, че това е било маска, при това лошо, защото разкрива, вместо да скрива. Да, да, това е аз. Казах и преди малко, една моя колежка, много добра преводачка, българска от английски, говоряки за преводите, казва, че всеки преводач в известен смисъл и актьор се превъплъщава в роля. Аз в тази роля бях до преди една година почти предадох книгата, така че леко съм се отдалечила от нея и тези няколко дни се опитах да се върна, така че и това, простете ми грешката. Колко време я превеждахте? Няколко месеца. Имаше ли някакви трудности, нещо да... някакви такива прагове, които трудно са били прескачени или не, се изля и превода по същия начин? Не, имах моменти, в които просто трябваше да спирам. За кратко време, но чувствах едно нужда. Не мога да ви обясня защо точно, но имала съм паузи. Тоест не са били външни обстоятелства, е било заради естеството на книгата ли? Просто вътрешна някакви спирачки имах и след което продължавах. Беше ми нужно, може би на 2-3 пъти. Когато говорим за Дора Маар, някак много сложен е нейния живот и нейното развитие. Може би до някъде аз съм живяла в друга държава, нали? Да не кажа чужда, вече не ми е чужда. И беше ми доста близко това, че тя в един момент, и това според мен е едно от съществените неща, казва, аз знаех 3 езика, принадлежах на Франция и на Югославия, но аз търсих своята идентичност. И едва, когато промених името си в Дора Маар, промених себе си и намерих своята идентичност. Един от много от големите проблеми, точно пред които е била изправена тя, за намирането на своето аз, за откриването на своята идентичност. И също така, някъде будното родителско око, което като дете е следяло през стъклената врата, доста е повлияло върху нейния живот. Имам чувството, че то е съпровождало някъде, за да се отърсила се от него, откривайки окото на фотообектива, и тя там казва, че на фотоапарата. Тя казва там, че тя всъщност, и това е някаква нейна дистанция от хората, тя наблюдава живота и хората и стига до хората чрез това око, но освен на Ман Рей, на никого не е позволила да я фотографира така лично. И чак и тези снимки, които се появяват после във фотографиите, смята, че това е едно докосване, стигане до личността, и което тя не желая.
Колкото повече това в потвърждение чрез текста от книгата, чрез текст от книгата на това, което казвате, колкото повече растях, толкова повече растеше и усещането, че съм изложена на показ. Mm-hmm. Много добре си спомням чувството на защита и същевременно на изолираност. Онзи стъклен кафес, от който не можех нито да избягам, нито да се скрия от погледите им, погледите на родителите. Те една стъклена врата с бяла полупрозрачна завеса. И затова още като дете усетих онова неудобство, което години по-късно препознах като последица от своеобразното родителско насилие над детето. Неудобството от излагането на показ пред нежелани погледи, заради което започнах да се крия зад обектива на любимия си апарат. Той дълго време ми служеше като щит срещу хората. Затварях се, криех се зад него, но той беше и моето средство за общуване. Според определени от мен правила, фотоапаратът беше моето лично вълшебство. С него опетомявах всичко, пред което се озоваваше. И в известен смисъл Пикасо е лишава от тази нейна защита. Тя престава да фотографира, да се бави с фотография заради него. Захвърля. Това е изкуство, в което вече е постигнала много големи резултати. Имала е свое място в това общество. Тук е интересно, вероятно, и няколко думи, може би, за сюрреалистите от другата страна. Вие, може би, ето тук на 62-ра страница, ако искате. Защо не искате вие да го прочетете? По-добре звучи от вашето уста. Струва ми се, че днес критиците прекаляват това ли? Mm-hmm. Величайки текстовете на... Той е Бретон. Как е на български? Бретон. Бретон се произнася на френски мрачните фантазии на Батай. Или може би аз съм била твърде близо до тези хора, затова ги възприемам повече като личности и пренебрегвам тяхното художествено въздействие. Животът им беше банален. Моя е грешката, че днес, когато чета, например, за Бретон като за възвишен поет-сюрреалист, не мога да не си спомня как се запозна с втората си жена, Жаклин Ламба или Ламба. Ламба. Тя беше мой модел, пловкиня с прекрасно тяло и изросени коси, художничка, малко вулгарна, млада жена. По това време се говореше много за сюрреалистите и тя ме помоли да я запозная с моите приятели. С една дума желаеше да влезе в този кръг и аз се заведох в кафе на Плас Бланш. Бретон, който вярваше в неизбежната случайност, описа по-късно тази фатална среща в книгата «Луда любов». Нямаше да ме повярва, ако му бях казала, че срещата е била нагласена, че аз съм довела хубавата блондинка. Андрей Пол, става дума за Пол Елюар. Да, Пол Елюар. Спираха млади жени на улицата и съгласно принципа на случайността ги провъзгласяваха за свои музи. Така Пол се запозна с Гала. Още преди тя да стане пълнолетна и известно време я делеше с Макс Ернст. След като Гала или Гала? Гала. Го напусна заради Дали, при когото можеше да се превъплащава в ролята на муза и да задоволява големите си амбиции, Пол среща на улицата една миловидна германка, цирковата артистка Мари Бенц, и тя стана Нюш. Предана и благодарна като кученце, напълно доволна от статуса си на муза и ролята на покорна жена. Избягвам да отъждествявам творците със сътвореното от тях. Познавах мнозина и именно за това имах възможност да видя колко отвратителен може да бъде интересният артист. По-добро е човек да не познава хората на изкуството, нито да знае нещо за тях. Ще остане разочарован. Това важи естествено и за Пикасо, и за мен. Отказ от книгата Дора и Минотавра от Славенка Драколич на Нощен хоризонт гостува госпожа Асия Тихинова Йованович. Ние сега ще слушаме първата от трите гимнопедии от Ерих Сати, с когото Пикасо 1916 година се запознават. Жан Кокто мисля, че ги запознава. И Пикасо, тримата заедно правят, Пикасо прави сценографията на една постановка на балетната трупа на Дягилев, парад.
Horizont. Нощен хоризонт. Femmes qu'on aime pendant quelques instants secrets, à celles qu'on connaît à peine, clandestines, différentes entraînant, et qu'on ne retrouve jamais. À celle qu'on voit apparaître une seconde à sa fenêtre et qui presto s'évanouit. Mais dont la svelte silhouette est si gracieuse et fluette qu'on en demeure épanoui. La compagne de voyage dans les yeux charmant paysage font perdre coup de chemin. Connaissons peut-être à comprendre et qu'on laisse pourtant descendre sans avoir effleuré sa main. À celles qui sont déjà prises et qui vivent des heures cuisses près d'un être trop différent. Vous ont une utile folie, laissez voir la mélancolie de, d'un avenir désespérant. Chères images aperçues, espérance d'un jour te souhait, vous serez
dans l'oubli demain. Pour beaucoup le bonheur se vient, il est rare qu'on se souvienne des épisodes du chemin. Mais si l'on a manqué sa vie, on songe avec un peu d'envie à tous ces bonheurs entre vous. Au baiser qu'on n'ose pas prendre, au cœur qui doivent vous attendre, aux yeux qu'on n'a jamais. Alors ce soir de lassitude, tout un peu prend sa solitude, des fantômes du souvenir. On pleure les lèvres absentes de toutes ces belles passantes que l'on n'a pas su retenir. Вие слушате Нощен хоризонт. С госпожа Ася Тихинова Йованович, проводач на книгата Дора и Минотавъра от Славенка Драколич, водим разговор в ефира на Хоризонт. Точно за тази книга, за Дора Маар и за Пабло Пикасо и за тяхната 7 годишна връзка. Запознах се с Пикасо през една зимна вечер в началото на 36-та година на премиерата на филма на Жан Ренуар «Престъплението на господин Ланж». А пък не случайно слушахме как Иги Поп пее на френски, вероятно по същия начин. Някъде се казваше в книгата как Пикасо говори френски. Да. Именно в един момент мисля, че някъде около Герника, когато имаше някакви срещи с Труба. Да, и до Герника ще стигнем и до... Така, но кажете ни първо за тази снимка на Ман Рей. Снимала е Дора Маар с индианска, как се казва, тази корона от пера. Ами, дали да прочета аз тогава? Добре. Този момент. Не застанах с удоволствие пред чуждия обектив. Става дума за обектива на Маурай. Добре знаю до каква степен апаратът може да разкрие личността на човек, аз се прикривах с фасадата на тайнствеността. Маурай беше един от малкото, който можеше да ме накара да позирам. Представи си, че се опитваш да ме прелъстиш, говореше той, докато снимаше. Тези думи ме разсмиваха. Гледах пред себе си рошавата му глава и комичния израз на лицето му, едва се сдържах да не се засмея. Една букина трябва да бъде сериозна. Колко хубаво щеше да бъде, ако Пикасо не бе видял тази снимка. Убедена съм, че отношенията ни щяха да бъдат по-различни. Излъчваме мисълта, че тази една единствена фотография бе отредила неговото възприятие за мен и личността ми. Снимките притежават мощ, която ние често не съзнаваме. При първата ни среща, когато позна лицето от снимката, той видя в мен единствено модела. Истинската Дора Маар беше много по-различна от модела с привлекателно лице. Тази личност Пикасо срещна няколко месеца по-късно в кафе Le Dieu Mago. И когато в онзи ден ме видя на масата в Le Dieu Mago, той се втораши в мен и вместо бегло да прилети, погледът му се задържа върху лицето ми повече, отколкото трябваше. Затова може би отвърнах по същия начин. Дръзко погледнах дребничкия мъж с загоряла кожа и смешна прическа, твърдо решена да не отместя погледа си първа и да задържа вниманието му. О, да, дори измислих как да го направя. Не за пръв път представях това коварно зрелище, екзотичен трик на дама, забавляваща се с мъжка игра, при което таинствената елегантна госпожица се държи вулгарно, забивайки нож между разперените си на масата пръсти. Свалих бавно черната, украсена с розови цветчета ръкавица, която носех, за да правя по-ярко впечатление. Пикасо заинтересовано ме наблюдаваше. Взех ножа с голата си ръка и играта, на която ме бе научил Жак Превер,
Започна. Бях бърза, но не достатъчно опитна. Случваше се върха на ножа да закачи някой пръст и ръкавицата, която не бях свалила от другата си ръка, почервеняваше леко от кръвта. Съзнавах впечатлението, което прави и това, че в този миг той вижда в мен излъчваща достоинство жена, която внушава известна агресивност, неподвижно лице, подсказващо самоконтрол и надмощие и умело боравене с ножа, което открива склонност към риска и влечение към опасността, дори известен мазохизъм. Мрачна сцена, наистина мрачна. Пол седеше до него, пошепна му моето име. Спомням си, че той вдигна вежди и каза високо, така че и аз да го чуя. Аха, това значи любовницата на Батай, за която се говори. Неговото присъствие не ме смути. Вече не бях младата провинциалистка и професията ми налагаше да гледам хората, когато ги снимам. Спомням си, че гледах високомерно нисичкия мъж пред себе си, лицето му, късия врат и безформената риза, шалчето около врата му, ръката с цигара между пръстите. Намерението ми да го шокирам успя. Шокиращ беше не само слухът за любовницата, който бе стигнал до Пикасо, преди да дойде до мен, но и жестоката игра, опасният танц с ножа и сцената с кръвта, на която Пикасо не можа да устои, понеже му напомнеше коризата. Затова изиграх пред него този драматичен спектакъл, този трик, пресметнат така, че да предизвика внимание и възхищение. Пикасо вероятно познаваше тази игра, сигурно бе виждал как моряците в кръчмите се състезават с още по-големи и по-остри ножове, хората около тях се надвикват и обзалагат. Виждал бе такива плъмтящи погледи на коризите, погледи, които искат кръв, жертва, смърт. Една жена в Париж му бе припомнила това. Обърна се към мен на френски и поиска да му подаря окървавената си ръкавица и сякаш подготвила се за това. Аз театрално изпълних искането му. Вземете и моята ръка, отвърнах му на испански. Оставям се в ръцете ви. Тенга ми, мано, ми ентрега осте. Жена, която играе жестоката мъжка игра, говори неговия език и открито му се предлага. Това, вероятно, е било изненада и за него. И тук е тангото, маничко в този миг. В този миг, подавайки му окървавената си ръкавица, имах чувството, че танцувам танго. Сякаш отново съм на 13 и пристъпвам към партньора си. Докосваме се първо, само с погледи и с тях взаимно се изпиваме. Сетне той взима ръката ми, аз бавно и захласнато танцувам. И понеже Росика Вълджиева ни оставила и едно красиво танго, а не... Щяхме да слушаме Ерик Сати, ще чуем и втората от двете гимнопедии след малко, но тази песен, ето... Take me by the hand, beautiful tango, until you make me dance. How sweet it can be if you make me dance. How long will it last, baby, if we dance? Come to the world, come to the world, and baby, let me show you things. 'Cause time is running and we can lose. Baby, come and dance, we gonna make it through. 'Cause we've got time, yes, we've got time, beautiful stranger. Don't wanna know your name, beautiful stranger. Just wanna take your hand. How sweet it can be if you make me dance. How long will it last, baby, if we dance? The place where the skin speaks the secret words in Spanish, where the night turns out the light of day for us to show some courage. So don't go if you wanna know. Don't go if you don't know. Don't go if you wanna.
come on, the river flow, 'cause we've got time, and yes, we've got time. Beautiful stranger, I wanna lose my mind. Beautiful stranger, in the depth of your arms. Beautiful stranger. Нощен хоризонт. Оказа се, че Дора и Минотаро е не само название на картината, но и знак. Цялата ни бъдеща връзка се съдържаше в него. Моето кротен поглед и силното му тяло, надвесено над моето, вперените в нас невидими очи. Доминантното поведение и покорството, всичко това, което предстоеше да се случи през следващите съвместни 7 години. Докато ме е рисувал, той сякаш е знаел какво ще стане с мен. И това го е правил гениален художник. Пикасо е познавал себе си. Отказ от книгата Дора и Минотавър от хърватската писателка Славенка Драколич, в превод на Асия Тихинова Йованович, която е наша гостенка. Някъде пак в книгата се казваше точно за това как е провиждал преди тя, защото тя стига и до тогава се такива психически отклонения, проблеми, латак, атак, както баща mm-hmm. и го е наричал, mm-hmm. са се лекували с електрошок. Mm-hmm. И този много известен за времето си и психиатър, и Жак Лакан. Да. Всъщност, някъде имаше пак бележка под линия, като че ли той я извежда от тази клиника, където с електрошок. Да. Да. Той я спасява всъщност от това състояние. Най-силните удари обаче са невидими. Това съм си подчертала, освен може би за лекарите специалисти, като доктор Лакан, който работи върху експертизата на вътрешните белези, по-специално върху женската психика. И макар тялото и психиката да са свързани, аз предпочитам ударите на човека, когато обичам, пред един единствен презрителен поглед от негова страна. Унижението боли много повече. Също за Лакан тя казва: спомням си, че Жак веднъж ме попита дали съм се вгледала внимателно в своите портрети. Да, достатъчно е било само внимателно да ги погледам. Той бе нарисувал всичко, и моето настояще, и моето бъдеще. Показал бе всички мои лица, унесеното момиче на плажа, рубината на Минотавъра, ревлата, жената с налудничевите шапки и мъртвешката гротеска, която бе изгубила очертанията си на жена. Тогава щеше да ми стане ясно каква е съдбата, която ме очаква. Не само мен, но и всички негови жени, които бяха извървели този път на картините му. Пикасо не скриваше нищо и точно за това не мога да го обвиня в лъжа или прикриване, макар че несъмнено щеше да ми бъде по-леко. Нито пък заговор, целящ да се отърве от мен. Нямаше заговор, нямаше намерение, нито план, нито желание да се занимава с мен по този начин. Не го интересуваше нищо, което би му отнело от времето за рисуване. Сега като четете нещо, което вие сте превеждала и вървейки по стъпките си отново, как го усещате, как го чувствате? Приятно ми е. Но вие чрез преводите си подозирам, че влизате в неподозирани светове. Разгръщате завесата и някой отстрани би ви се зачудил, и дори сега като ни слуша някой би казал: и какво толкова интересно има? Това са минали неща преди толкова много години. Обичам да превеждам. Това е един чуден свят. Знаете ли, тогава изключвате и може би влизате в роля, но не винаги, защото някой път този написали е тук като мен, аз го имам. Аз имам в въображението си Андрич, автора, когато сега превеждам. Приятно занимание, пребе. Нещо много лично,
Не мога да го описвам точно, защото много личните неща трудно се намират думи за тях, но изключително приятно. А сега чета това и ми е приятно, имам някаква лека дистанция. Също не обясним. Като нази кана с чай в ръцете, които сякаш през април, когато пролета е раззеленила и най-слабите вейки на дърветата са заледени и тази кана чай ги стопля. Да. Това, което беше от постскриптума, от послеслова, послеписа по-скоро. Аз пък тук съм си отбелязала, понеже ние сме учили за сюрреалистите. Всички са учили, предполагам, не знам всъщност. И имам няколко подчертани думички. Моят най-добър приятел Пол Елюар, неговата Нюш, Андре Бретон и моята добра приятелка и негова съпруга Жаклин Ламба, актрисата Силвия, Мишел, Лейрис, братята Превер. И после с групата Октомври, около която ни събра Жак Превер, подготвяхме и изнасяхме театрални представления за работническата класа. Прескачам. Нашата малка група представляваше сюрреалистичното движение и развиваше това изкуство. Не мога да го казвам Бретон. Бретон в текстовете си, Елюар в поезията, Батай в размислите за злото и светът около нас беше сюрреалистичен. То с такива книги попадаме в такъв свят. Интересен свят. Едно малко докосване до него, иначе... Бяхме любопитни като деца и творейки на границата между старото и новото. Ние експериментирахме с всичко. От прозата и поезията до живописта, скулптурата и фотографията. Отричахме се от еснавския морал със същата лекота, с която Пикасо, Джакомети или Мондриан се отричаха от живописта и скулптурата. Няма да науча ударението правилното на 19 век. Подозирахме, че имагинерното насилие в изкуството, мрачните желания на подсъзнанието, за които пише Батай, употребата на езика по начина на Бретон, темите, които разработва Елюар, се реализират и в действителността. Не бяхме измислили нищо оригинално, но с изтънчените си сетива артикулирахме това, което чувствахме, духа на времето, което се възцаряваше. Сюрреализмът, както Андре нарече нашето движение, беше като сън, предчувствие, загатване за настъпващите мрачни сили, на които скоро всички щяхме да бъдем подчинени. Музика, втората гимнопедия от Ерик Сати и след това към Герник.
Нощен хоризонт. Наша гостенка е Ася Тихинова Йованович. Тя е преводач. В ръцете си и двете държим по един екземпляр от книгата Дора и Минотавра от хърватската писателка Славенка Дракулич за Дора Маар и за Пабло Пикасо и техния 7-годишен съвместен живот. Преди да звучи музика в ефира, казахме за Герника, че ще кажем няколко думи, така както е описано в книгата. С няколко думи, всъщност, може би Дора Маар... Какво се е състояло, да, сътрудничеството им? Дора Маар фактически... Може би тя е била жената, която е била двигател за появяването на Герника. Защото самия Пикасо... Пикасо е бил... Пикасо по-френски, той повече е живял във Франция, отколкото да. Е бил твърде индиферентен, до някъде равнодушен. Външно са го засягали нещата, но едва ли са достигали до него така дълбоко. И една снимка в един вестник за Герника, за цялата тази трагедия. Всъщност е повода, директния повод за появяването на тази картина. Тя успява не твърде лесно да го убеди, вероятно събужда в него някакви чувства, за да се заеме с рисуването на картината за изложението, световното изложение в Париж, ще се прави по настояване на правителството. Но това всъщност единствения момент в тяхната връзка, където може би тя за нея намира тази реализация, за която е мечтала, партньорството, което са имали. Защото тя през цялото това време, през цялата тази връзка се е стремяла той да види в нея партньора, което... А не муза, в смисъл, както беше казано в книгата, любовница и слугиня. А да види партньора. И нещото, което през тези няколко седмици наистина е било реализирано. Тя е била човека до него, снимала дори на Герника, при завършване на картината, той я подал четката и тя с един замах е завършила по там коня, по да. Коня. Така че оставила своята. Това е истина. А той се облишеше почти официално с бела риза, дори с вратовръзка, може би заради снимките. И след това снимал го на дървената стълба, клекнал в някой ъгъл на ателието или във внезапно движение. Понякога позираше. Две снимки са ми особено скъпи. На едната сякаш неочаквано се обърнал към мен и на лицето му е изписана радостна изненада. Спомням си, беше към края на съвместната ни работа, картината. Герника беше почти готова и двамата бяхме уморени. Хайде, вземи ти четката, каза. Той и почти на шега ми протегна четката. Знаеш, че ренесансовите майстори са имали ученици, които са завършвали картините им. Представи си, че аз съм такъв майстор и ти желаеш да работиш в моето ателие и това е изпитът. Не изискваше ли това известна смелост от моя страна? Да, съзнавах, че Пикасо никому не е поверявал подобна задача, но не можех да отстъпя, щях да изглеждам оплашена и взех, разбира се, четката. Продължих да рисувам коня там, където бе спрял. Ръката ми бе сигурна, движенията равномерни. Запали цигара, застана зад мен, гледаше ме как работи, мълчеше. Почувствах погледът му, се плъзга по гърба и ръката ми сякаш гегали. Не бързах, спрях едва след като теглих няколко линии. Не е лошо, каза, вземам те на работа. На снимката, която направих веднага след това, се вижда как главата му наднича над стълбата. Изразът на лицето му е доволен, но бръчките изглеждат по-дълбоки заради начина, по който пада светлината. Снимката му харесва, особено композицията, но не пропусна да отбележи, че изглежда стар. Съсредоточени върху платното, телата и ръцете ни следваха мислите. Тези моменти ми носеха по-голямо удоволствие от любовната преградка. И ето тук, още маничко при края, може би се чувствах така, защото докато рисуваше Герника, Пикасо не беше минотавър. Бяхме любовници, но и творци. И двамата, и затова в известен смисъл бяхме равноправни. През седмиците, когато снимах работата му, аз не му бях подчинена. Поне не тогава, защото и аз творях.
Аз обаче ще прескоча няколко страници и в противовес на това, което току-що прочетох, ще прочета следното, а пък нашите слушатели, този, който е заинтригуван, ще намери книгата и ще прочете какво има в тези страници, които ние сега си спестяваме. Та, стигам до този момент. Без мен, може би, нямаше да я има Герника. Или поне нямаше да изглежда така. Колко само време ми беше нужно, за да го убедя, че гласът му против войната трябва да се чуе. Колко време Пол и аз го увещавахме да приеме поканата на републиканците за участие на световното изложение, колко дълго, докато работеше над скиците, разисквахме за мотивите и символите, които ще се появят на платното и които трябва да бъдат и негови, и испански. Накрая все пак разбрах, че и когато е рисувал картината, Пикасо е бил минотавър. Само дето в онзи момент неговата страст не е била сексуална. Тогава не виждах, но днес ми е ясно, че това чудовище е желаяло да измуче и креативността, и идеите ми, и цялата моя същност, и после да изплюе люспите. И така след опита с Герника, аз останах куха, като черупката на Охлюв. Сега ще слушаме музика, една от тези, колко са всъщност те, Гносиен на Ерик Сати, първата. Нощен хоризонт. Дора и Минотавъра. Моят живот с Пикасо. Роман от хърватската писателка Славенка Драколича в превод на Асия Тихинова Йованович. Наша гостенка. Понеже в началото на разговора вие някак намесихте името на Фрида Кало. Казахте и за тази друга книга на Славенка Драколич, но
Фрида Кало е герой в тази книга, Дора, именно Тавара, с онзи случай, когато тя пристига по покана на Андре Бретон в Франция, в Париж, когато уреждат нейна изложба, която всъщност е била пълен провал. То е било годините на войната. Нали, било е много студено, нямало е въглища, трудно са намирали, тя увита дребничка, слабичка в един огромен шал, по-голям от нея самата. Та заболява, постъпва в болница. На тази изложба защо е била провал? Защото са ги били подредили, всъщност посетителя е бил някак, как се казва, ненасочен, недобре осведомен с платната и заедно с някакви хартиени фигури, мексиканско народно творчество и черепи от захар. И тук всъщност може би Дора Маар търси някакви общи допирни точки на нейната съдба с тази на Фрида Кало. И след няколко срещи с нея, всъщност тя казва, че съдбите им доста се приличат. Но има една неголяма, но съществена разлика. Фрида Кало продължава да работи. Пикасо убива Дора Каторец в нея. И всъщност тя последните 40 години от живота си, на 89 или 90 години умира, 97 година, тя прекарва изолирана от обществото, в самота, без деца. Тя не е можела да има деца, да? Не е можела да има деца, но може би това е като някакъв нейно отбранителен механизъм. Тя казва, че всъщност това не е нещо, което би е вълнувало. Тя майчинството като такова не е представлявало проблеми или желания за нея. То се промъква през книгата. Може би отбранителен механизъм, някакъв вътрешен на жената. Да. Умира съм. Аз не мисля, че тя с края на живота си в тази самота е жертва. Тя има някакъв тази религия и някакъв свой модус, може би. О, да, тя някъде казваше за жертвата, аз съм си отбелязала. Въпросът е дали сега ще успея да го намеря. Тя само някъде казва, аз съм жена с мозъка на мъж и жертва, която желая да бъде спасителка. Вие, може би, ако сега направим една крачка в страни, леко да се отдалечим от книгата и да ви питам някакви съвсем различни неща, за да се върнем към края на разговора, към постскриптума, т.е. послеписа. Върху какво работите в момента? Втория том на една книга на известен сръбски автор Милош Църнянски, който е сръбски класик. Бил е писател, автор още в Кралство Югославия. След това доста дълго е бил му е забранено връщането в Югославия, някъде 70-та година. Тито му позволява да се върне. Книгата е доста интересна, излезе първия том. Малко чудна книга, която той нарича романа на моя живот, смесен с пътеписа, с разговори, с размисли. Някъде в навечерието на Втората световна война в Рим, където той е аташе културно. И заедно с група италианци и чужденци прави някакво своеобразно прощаване с Рим, обикаляйки културно-историческите забележителности, присъствайки на тези тяхни малки срещи, в които говорят нещо. Аз това говорихме, много ми е странно, вероятно. Няма много такива контакти, говорят много активно. Дори карайки велосипедите си за изкуството, за поетите, посещават гробове на поети, разискват съдбата им, но не от този, нали, атрактивен момент, който е малко жълт, а какво ги е потикнало и направило от тях поети. И вторият том, който сега превеждам, е малко по-различен. Той почти изцяло е посветен на Микеланджело, в който се водят някакви дискусии между един професор, който на моменти застъпва то някаква своя лична теза, то обществено някъде се търси, но е интересно, защото човек получава една доста широка представа за едно време, за едни личности, която е
показана, изнесена достъпно. Той е много ерудиран, този автор, но го прави по интересен и достъпен начин. Надявам се, че ще има хора, които ще се заинтересуват. Като ви слушам, ми се ще да ви питам, случвало ли се да започнете дадена работа по превод на книга, която не ви лежи на сърцето? Има нещо, което ви отблъсква, е много силен глагол, но нещо, което не ви позволява, така не ви допуска с някакво нежелание. И както скулптора изважда от камък фигурата, живота, сърцето го кара да затопти, е така, да се наложи да се преборите до такава степен, че да обикнете дори. Не, просто вероятно, защото не съм имала случай да се сблъскам с такова нещо, само... Вие ли си избирате винаги какво? Главно. Да. Главно, и благодаря на издателите, които са откликвали на това. Но аз чета на глас, когато редактирам книгата. Четете превода или оригинала? Превода. Понеже съм живяла 30 години в Белград, аз този глас, интонацията ми звучи и се опитвам, четейки на глас, да почувствам мелодията някъде, допир, не може да бъде същото, нали? И когато някъде ми се скърца, сигурно знам, че не струва тук, отделя много. Момо Капур бях превела Магията на Белград. Аз познавах лично Момо. И той говореше много особено. И аз не знам доколко успях тази книга. Търсих да го чуя. Беше, може би, този негов особен начин на говора. Но не съм имала моменти, в които не съм желала нещо да завърша. Какво бихте желала? Нещо, което... Има ли някаква такава... Не, недостижима, но... Много бих искала... Аз съм превеждала и на сръбски няколко. Много бих искала Осъдени души на Димитър Димов, ако Бог ми даде време да преведа. Много харесвам тази книга, може би, в някаква възраст. На какъв език да я преведете? На сръбски. Да. На сръбски, хърватски, босненски и черногорски. Те са, нали, с малки разлики, един и същ език. Ами то, аз и мисля, че когато има задача за вършене... Надявам се да ми се случи. Да. Искам. Онзи, който е горе, дава и времето за това. Дай Боже. Онези думи, които търсих, още преди малко ги намерих, връщам се към книгата Дора и Минотавъра. Сломиха ме моите очаквания. Не мога да хвърля изцяло върху него. Става дума за Пикасо, вината за състоянието на своя дух. Не приемам, че съм просто жертва, защото това би значило, че се отричам от отговорността за собствения си живот. Обичате тази книга? Да. И аз? Да. Да, просто приятно ми е. И може би така, както започна предаването, така и да завършим този разговор, а то започна с отказ от послеписа. Аз ще започна от там, дето завърших, до края. Искате ли вие да го прочетете? Добре. Измамното априлско слънце бе призовало първите зелени листенца на дървото в двора, отпих глътка чай. Имаше точно такъв вкус, какъвто обичах, когато му предлагах чай. Пикасо казваше, че пие чай само когато е болен. Спомената за това изви в лека усмивка устните ми, стана ми някак чудно. Пикасо е мъртъв, слънцето грее, а аз и пия чая както всеки ден по това време. Смъртта е банална, дори и неговата. Не мога да заплача, няма и следа от сълзи. Ето, умрял си. Аз нямам с какво да те оплача. Ти открадна всичките ми сълзи и ги разхвърля по портретите си. А може би е твърде късно за сълзи сега, 30 години след нашата раздяла. Скъпи мой, едва сега разбирам, че ти си умрял за мен в онзи миг, когато лежах в болницата сама, изоставена на ръба на бездната. Една твоя прегръдка, едно докосване на ръката ти щеше да ме спаси. Вместо тебе посрещах електрошокове. Чувството, че съм изоставена, ме опустоши завинаги. Продължих да живея не до теб, но все така във връзка с теб. Затова и смъртта, също както твоето дълго отсъствие, няма да промени нищо в нашето дружене. Питам се, дали си знаел, че умираш? Мисля, че не. Хората като теб вярват, че са безсмъртни.
Отиват си без да знае, че са си тръгнали. Мисълта за собствената смърт ги обижда. Може би е така, защото си усещал натиска на ледените и пръсти през цялото време, докато си рисувал, и само тогава си имал чувството, че успяваш да избягаш от нея. Напусна ни. Ако някой ме беше казал, че този ден ще бъде толкова обикновен, че когато чуя тази вест, ще стоя до прозореца и нищо, ама съвсем нищо наоколо няма да се промени, със сигурност щях да побеснея. Сега не чувствам нищо, освен блага меланхолия. Уморена съм. Станала съм равнодушна старица. Добре, че не ме видя такава, прегърбана и побеляла, с каперница към себе си и към другите. Нямаше да ме познаеш. Добре, че и аз не те видях, тебе, стария себичен тиранин, приличащ все повече на разглезено дете. Кой нарича мама своята 46 години по-млада жена? С Богом, казвам на гълъбицата, която точно в този миг прилита покрай прозореца ми. За момент си помислям, че това е твоята гълъбица на мира и ти така се сбогуваш с мен. Благодаря ви, Кармен, чудесна сте. Благодаря ви и аз. Аз е Тихинова Йованович, преводач на книгата Дора и Минотавъра от Славенка Драколич. Така както чухте, завършва тази книга. А какво има между страниците, бихте могли сами да прочетете. А ние завършваме това гостуване с една песен в изпълнение на Едит Пиаф, Ля Фуль, Тълпата. En fête et en délire, suffoquant sous le soleil et sous la joie, et j'entends dans la musique les cris, les rires qui éclatent et rebondissent autour de moi. Et perdu parmi ces gens qui me bousculent, étourdi, désemparé, je reste là. Quand soudain je me retourne, il se recule, et la foule vient me jeter entre ses bras. Emportés par la foule qui nous traîne, nous entraîne, écrasés l'un contre l'autre, nous ne formons qu'un seul corps. Et le flot sans effort nous pousse enchaîner l'un et l'autre, et nous laisse tous deux épanouis, enivrés et heureux. Entraînés par la foule qui s'élance et qui danse, une folle farandole, nos deux mains restent soudées. Et parfois soulevés, nos deux corps enlacés s'envolent et retombent tous deux épanouis, enivrés et heureux. Et la joie qu'elle a poussée par son sourire me transperce et rejaillit au fond de moi. Mais soudain, je pousse un cri parmi les rires quand la foule vient l'arracher d'entre mes bras. Emportée par la foule qui nous traîne, nous entraîne, nous éloigne l'un de l'autre, je lutte et je me débat. Mais le son de ma voix s'étouffe dans le rire des autres, et je crie de douleur, de fureur et de rage, et je pleure. Et traînée par la foule qui s'élance et qui danse, une folle farandole, je suis emportée au loin. Et je crispe mes poings, maudissant la foule qui me vole, l'homme qu'elle m'avait donné, que je n'ai jamais retrouvé.
Хоризонт.